бутика за злато. Шума ли има отгоре? А, не пречи, ме. Трябва малко да по-силно гледате само. Ще малко бе това скоростта. Скрията трябва да се върти. Не по-бързо. Нищо. Дело, брат, брат, че ми взедох много. Върти го. Материал на стария да попълни. А? Е, това... О? Не, бе, тук ще ги изкарва. Ще капо чернева се по. Сега като ескимосите, това е. Събраната от вълците са стояли. То, я дигне нагоре се. Дигне нагоре. Еде. Ага. Ей, виши. Я подожди тогава. Стой така, стой. Той ще бега легерно. Те съм фанал сега. Ага. Може само магнетичното. Черно. Ясно сме. Да стигна. Писаре. Чакале! Здесь. Здесь. Здесь.